Канал 3 продължава да ви показва на живо най-интересните контроли на българските отбори по време на подготвителния период. Вече видяхте пряко в нашия ефир мачовете Левски Монтана 1-1 и ЦСКА Марек 2-1. В почивния ден на световното първенство няма да ви оставим без футбол. Ще ви покажем на живо контролата Левски Локомотив София. Какъв подарък ще направят играчите на сините на своя спортен директор и рожденник от Георги Иванов, ще разберем от прякото предаване на мача. Бъдете с нас в сряда в 17:30, когато ще се включим на живо по канал 3 от Правец, за да гледаме приятелския мач Левски Локомотив София.